Мерките за сигурност тази година бяха засилени, но не попречиха на доброто настроение на празнуващите. Семейства с деца, влюбени, приятелски компании и много чужденци избраха да посрещнат новата година на площад Александър Батенберг в София. Танците започнаха още преди полунощ, а традиционното дунавско хоро се изви малко след настъпването на 2017-та. Пожелавам здраве на първо място, успехи, работен план, това е. Общо взето късмети. Здраве и да има много късмети и което пожелават хората. И пари и късмет. Здраве, най-вече здраве за всички, здрасти, за нас и за всички хора по света. Много здраве, щастие, късмет, любов и топлина в семейството. И много щастие и да се спре с тази спекулация и хората се обичат.